Добър вечер! Добър вечер, как си? Много добре, ти как си? Идеално! Тази вечер какво мислиш, че ще се случи тук? Ами, надявам се всичко най-хубаво. Ама така, ти ме пипаш, ама то не трябва ти да ме пипаш, аз да пипам, нали? Не ми пипай, може да пипам. От мъжете, кой мислиш, че е най-достоен за победа? Ами аз естествено. С кое ти ги превъзхождаш? С всичко. Правил ли си тройки? Правил съм и петица. С мъже или с жени? Ще направим за купа. Това значи, че няма да кажеш дали е с мъже или с жени, така ли? Не коментирам тук. Да не е само с мъже. Моля? Да не е само с мъже. Е, че пък. Тък му си намерих един мъж готин. Ама наистина, готин. Мен обаче почвам да се съзнавам, че нещо... Там под Фейсбук гледам един друг мъж, се сърчица му праща. Не му харесва всичко. Той не ми обръща на мен толкова внимание, колкото на онзи мъж. Добър вечер! Добър вечер, красавице! Всички ми той... искат мене! Ама защо те искат тебе? С какво превъзхождаш другите? Не знам, аре кажете ми вие, не знам и аз. Защо? Аз не знам, кажи ми. Всички питат за мен, не. Всички а жените питат ли за тебе? Те само те питат. Не би ли искал да имаш нещо повече? Да завъртиш някоя друга мацка или някоя тройка да се спретнете? Като цяло, всеки един мъж би искал да е на мое място, но... Ко? Кажи ми, имал ли си нещо общо с мъчетата, които са в конкурса? Няма значение. Как, няма значение? Това е доста личен въпрос, не мисля да отговарям. Да кажем да. А тройки правил ли? Ми, не, но... А би искал да правиш така? Много бих искал, да. Със сигурност. С кой, с някой от участничките ли? Не, само. А, с който ти падне, няма може проблем. Може с някой от танцорките. Ай, с танцорките? Да. А, така... Те са доста красиви момичета.